слабо. Идвам втори път за показания. Къде са гримръка? А? Къде са гримръка? Не се видяхме на вечер. Един без тебе. Не минах. Да, бе. На катедралата е нападнах, ама. Пускай мотора. Екшени. Да, и сега са седем тук. Кому обърка? Тук отгоре отложи екшени. Обърках се за тук с един... Ху! Чао! Добър ден. Господин мотори кънка пива. Имате оговорка. Дам показания. Няма го. Понеже идвам за втори път, предния път чаках 3 часа. Няма, аз имам само. Добре, Валя, водата ще седи тук. Тази другата, Иван, свалите ли ви трябва? Къде си колата ли са? Остакович. Добре, запишете ми данните, ще ми дойде му предайте. И втори има телефона. Първо, не промените нагоре. Йордан. Мере. Даже 15. Чакам се обадя, ако не другия път ще дойда с... За втори път не ми обърна се много внимание. И така. Нещо. Обадили ли са колегата Христо? Не ми се обадил. Не и Бог. Добре, искам да му предадете, че... Да запишете пак телефонния ми номер, да не е случайно да се е изгубил. И... Ще запишете ли? Да. Не знам. Да. Добре, Йордан Недев, телефонния ми номер 0889 72 0889 72 4468. Предайте му, че адвоката ми, господин Ралчев, иска да присъства на срещата ми. И да ми се обади да се оговорим. Колегата ви каза, че още не се е върнал, че
Добре. Дадете му да ми се обадя, да се говорим ден и час и че адвоката ми иска да присъства на среща. Хубав ден. Чао, чао. Това беше.